Кисть в центр. Чистый играй, чистый играй. Латка, ручек. Пепе, латка. Латка, не ми гледаш чуд близо матч. Смена. Я ще ви се убите, не се там! Айде, пробвай! Бой! Айде, умери вратата, бе! Назад, назад. Второ полувреме. 1-0 за нас. Води! Добре, Валка! Никса, ще им говориш, Никса. Идея да бързаш да влизаш. Айде, ти си сега моето. Добре. Браво, Иван. Айде, Пепи, Пепи. Така. Имаш човек. Браво, Дени. Добре. Айде, Белю, изпълняй. Айде, нареждай. Кое да влиза? Айде, бърни. Добре, тяло са там. Вало да гони да висок. Вало, вало, там си добре, бе. Стави там. Не, ние заимаме. Стави, Белю, ще Момче, стъпи там, момченце! Стяне! Добре, добре, айде обери там, но стъпаме така, стъпи! Айде, тук, тук, затваряй, затваряй! Виж колко върш това даваме! Браво, Пепка, денька! Може се пърне, бе! Абе, какво правиш? Абе, Пепи! Тък с крак, виждало си! Чисто играй. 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 Първия път не се спирай. Ти ще спия, даде му възможност да се обърне.
Денка, готов. О, човек, ей, осми номер, Вало! Саме, айде! Вало! Айде, бе, Пепи, подгони там, бе! Ей, Вало! Е, не ми се разхожда, бе! Айде! Пак ти дава по тебе! Денка, отвори му! Пак, Пепи! Има жарта! Добре, моето! Браво! Връщай! Браво! Браво, бе, момче! Айде, Пепи! Така, тигай главата вече! Дай валка! Мало изпусти малко напред, Пепи, момент! Петка, опи! Всеки... Денка! Денка! Да съберат пред тебе! Петка, меси! Бери! Пепи! Събери пред... Абе, събери навътре, бе! Че, го! Събери към кулата! Айде, Вало, двама, един човек снима на двамата топката. Пиши, Пепи, Гълъба имаш на тъча. Гълъба имаш. Имаш, аз имаш. А, тая, бе, какво се мъчиш? Бързо ставай зоната, бързо. Аре, Пепи. Аре, хващай, хвърле. Пепи, близо до човека, бе, не го давай да играем. Гълъбче, ето го. Хайде, се ръва, живо движение, получава. Хайде, бе. Браво, бе, Вало. Добре, бе, Вало. Добре, бе, Вало. Браво, бе, машина. Куна, куна, куна. Ей, ни пускай с ръци, че ще изваря това. Давай. Ей, айде. Топка, бе. Пак, Вало. Пак, Гурба, Вало. Пак, помагай. Имаш денката. Дай денката. Денката имаш. Айде да върви, върви я вече. Пренаси, Вало. Пренаси 11-ти номер. 11-ти интересува. 11-ти, Вало. Е, стой на крака, не дей да се поиграва тесто. Спокойно. Браво, бе, гъба, бебе. Браво и на Вало. Пепи, контакт тяло в тяло. Браво, добре, легали на шпагат, бе. Кой показа тука, Дени, Дени. Би, би, беси, би, беси. Дълга кулата, дълга! Кулата, Вало, и после следата, Озри! Куна, не, не ще те поиграем! Не, няма смисъл, губиме следата така, мой момче! Меси, би, меси! Браво, бе, Петре! Пепи, човек, този човек, Вало! Пепи да отговаря за Озри номер, Пепи! Пепи, това ще е Озри, Вало! Капитанчи, Вало! Човек за човек! Куна, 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 куна! Набивка лек! Ети го! Вало! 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 Вало, виж пас от него се върна! Вало! Взимай пас от там! Вало, дай! Пас! Вало, дай! Браво, папи! Ники, можеш ли? А не, айде, де! Петре! А, тук, бе! Не пи вода. Айде си имаме по най-бърза начин. Айде.
Връщай! Ай, Вино! Добре, айде малко по-спокоен. Остане работата по-спокоен. Ивчо, тук внимайте, не може да мини топката с гърба. Ивчо! Айде разиграйте я там. Тръгни напред. Вано към курата! Не е той опас, Вано! Каза към паса напред. Хари, бе, по-бързо от него! Кръстът е малко. Абе, дени ли го става да се обръщаме, дени! Хей! Вие, издес! Пепи, дай! Дай долу на бързо! Право на подай на нас, Иво! Пожи! Смяна! Иво! Никой ми няма си за Петро! Искай се, ви не мога да дам с теб! Хайде, моля ти се! Моля ти се! Е, Пепи, ще ми говориш отпред, ще ти издаваш на се! Търсиш ли я, говориш ли? Браво! Айде го говорете си, Валео! Отказвайте си малко, айде да! Вано! Вано! Можеш ли? Можеш ли? Айде само си! Айде, влизай, въди! Добре, там, там! Долга на куна! Обърни се с лице, с лице! Първа! Ей, бързаш, бе! Айде, поеми се и удар! Поеми се хубаво, ДП! Варо! Куната! Куната!
Хайде, балон!